Добър ден, шефа на АПИ тук ли? Що ми правите тези номерца? А? Що ми правите номера? Нали знаеш колко бързо ще се разправя с вас? Как мога да ми изкарвате хората на улицата за някаква абсолютна глупост? Как ще плащат от Нови Искър или от банки или от съседните места винетки? На изборите за София те гласуват ли за кмет на София? Е, как, защо ми го правите? Не, питам, репетирате дали ще ви оправя още днеска или какво? Провокирате ме дали много бързо ще го направя или до следобед? Това ли искате да ми кажете? Във всеки център на населеното место около София отиваш лично днеска, заставаш на площада и като едно време те глашатаите. Няма да има винетки. Викаш по три пъти, обикаляш и се прибираш тогава. Ясно. И още един път, ако ми направите така да се задъхам преди Министерски съвет, ще бъде много критично за вас. Много бързо критично. Свободен си. Някой друг да е направил нещо такова, глупаво? Благодаря на медиите.